новото яко нещо на Дневник, така наричаме в редакцията новото приложение за мобилни телефони Дневник Лайв. С него вече много лесно и бързо може да ни изпращате снимки и видео и да споделяте всичко, което ви направи впечатление около вас. Аз вече съм си го свалила от App Store и сега ще ви покажа как работи. Другото нещо, което съм направила след като го изтеглих, е да се логна с профила си от ID Capital BG. За да може да ни изпращате информация, е важно да въведете име, имейл или да ползвате профила си от ID. След като веднъж сте го направили, може да изпращате без да се разлогвате безброй много пъти. Може да пратите 3 снимки или комбинация от снимки и видео. Стартирам камерата за снимка. Тя се зарежда. Ако не ви хареса, може да я изтриете. Може да добавите снимка от албума в телефона си. Избирам една снимка. Куче пред Народния театър и снимам и кратко видео. То също вече е добавено. След това слагам заглавие. Добре е да пишете всичко на кирилица и трябва да има и описание. Какво, къде, кога или защо ни го изпращате. Изпращам. Тук скоростта на изпращането зависи изцяло от интернет връзката, която ползвате в момента. Новината вече е стигнала в редакционната система на Дневник. Там я преглежда редактор и я публикува в рубриката Новини от вас. Ако в момента няма какво да споделите с снимка или видео, може да използвате Дневник Лайв и за четене на информацията, създадена изцяло от читатели. Тук са читателските фотогалерии, биповете, кратките новини, които са от журналистите и читателите и всички новини в снимки. Влизате, четете, коментирате, ако искате след това изпращате и така. Цялата информация за Дневник Лайв е събрана за иконката I и всъщност това е. Може да започвате да ни изпращате снимки и видео.